Продължаваме темата. В студиото вече са Кирил Борисов, журналист от 24 часа и Стефан Миланов, журналист от Клуб Z и двамата съдебни репортери. Здравейте, господа! Здравейте, благодарим за поканата. Сега вие имате тежката задача да ми обясните какво се случва в тази съдебна система, защото аз вече тотално се обърквам. Това, което аз мога да отбележа, е, че еволюират прякорите на мафиотите едно време от разни майонези, компири, макарони, вече евра, нотариуси до феноменалното вече червен пират. Стефане, първо към тебе, какво чухме вчера в комисията Божанов от Ивайло Бакалова и нейния мъж? Има ли нещо ново, което може да разберем, някакви нови имена? Всъщност това, което Кирчо каза тук в предварителния разговор, е, че те тези неща са ги казвали. Това е единия по-малкия въпрос. По-големия въпрос е, като са ги казвали, какво е произтекло от това. Тъй като аз се насоча към едно друго изслушване, имаше във Висшия съдебен съвет. Там Николай Стайков от АКФ каза нещо много интересно. Каза, с Бакалова просто не случиха на човек, защото на нея не и пука. Тоест, това са хора, които са склонни с всичките, така, как да кажа, подтексти, са склонни да наричат нещата с истинските имена. В този смисъл, при тях е вълнуващо, че казаха имена конкретни на прокурори. Казват, този и този ни натиска. Разбира се, прокуратурата има една власт, която ние другите нямаме, да те направи обвиняем. Когато прокуратурата те направи обвиняем, всички твои приказки срещу прокуратурата почват рязко да стават въздух под налягане, нали? Защото прокуратурата казва... Защото институция. Това е неговата защитна теза. Да, ето той е обвиняем там за организирана престъпна група. И е нормално да се защитава, като клевети наблюдаващите прокурори. От тук идва голям въпрос, какво ще произлезе от това. Иначе Киро познава отлично темата с двамата. Аз съм сигурен, че той също за изслушването може да... Добре, нека да обясним. Къде в цялата история, убийството на Мартин Нотариуса преди това Пепи Еврото, къде се появява случая Бакалова и Денков? Къде се намират пресечните точки? Случая Бакалова и Денков е много преди да убият Мартин Божанов нотариуса. Още 2021 година, юни месец, излиза филма на Антикорупционния фонд Списък за бърз контрол, в който Божанов и неговият приятел, адвокат и кум Емил Писков искат от нея 100 000, поне 100 000 евро, за да бъде освободен нейния мъж, който е в ареста, може би месеца наред вече. Той лежа 9 месеца, след това домашен арест още 7-8 месеца, само за лихварство, което е без прецедент. И тогава тя го разобличи, заплащали пари. Антикорупционният фонд пусна своето разследване. Нищо не последва. Тя казва, че е пуснала сигнала в прокуратурата, след това се задейства ГДБОП. По-късно, 2022 година изпращат справка в прокуратурата. 2023 година, лятото, започва досъдебно производство, когато има трусове в съдебната система, когато е така наречено прегрупиране, смяната на Гешев с Борислав Сарафов. Така че нотариуса, той е известен на службите за сигурност, на прокуратурата и на съда, много преди да го убият. В случая с Ивайла Бакалова той се намесва 2021 година и въпросът е какво са правили институциите от тогава, защото нотариуса е човек, който трябва да се занимава с него институциите. Трябва да бъде разкрит от Министерството на вътрешните работи, от КПКОНПИ, защото той контактува с магистрати, а те ги разследват. Дайте да сложим малко имена в цялата история, защото тези институции се управляват от имена. Аз, доколкото разбирам, сега до момента имаме Иван Гешев, имаме Борислав Сараф, главен прокурор в момента. Имаме Сотир Цацаров, който по това време е шеф на КОНПИ, нали така? Имаме ново за мен име, като нересорен Франтишек Петров, да, който вие ще ми обясните кой точно е. Така, доста изпълнителен прокурор, който се появяваше на първа линия. Първо говорим през цялото време за специализираната прокуратура, която по това време е жива и ритна. В момента вече не би трябвало да се казва, вече не съществува тази прокуратура. Разбира се, магистратите от нея са си магистрати и някои си довършват делата. Но само за да не излезе, че говорим само лошо за прокуратурата, обърнете внимание, вчера имаме и три имена на съдии. Има имена на съдии, понеже аз отлично помня... Реших, че кажеш нещо добро за прокуратурата, ти просто лошо за съда. Искам да кажа, че е подценяване на темата да се свежда до една институция. А в същия този запис, който тогава Ивайла Бакалова пусна, тя беше записвала и разговори свой с Яне Янев. Между другото, искам само да кажа, че нотариуса покойния е много удобно в момента да е виновник за всичко, но не е.
Та там имаше в тези записи едно много интересно. Те казаха, тех първоинстанционния съд въобще не ги интересува. Апелативния, специализиран наказателен съд, ще ви държи до когато решат. И вчера се споменаха името на председателя на апелативния спецсъд, Ушев. Спомена се името на Галя Георгиева, която е съдия, която беше член на Висшия съдебен съвет, много близка на Цацаров около мнозинството, което прокарваше буквално всяко свое решение, каквото си пожелая през Висшия съдебен съвет. После тя встъпи като съдия в апелативния спецсъд. Там служеше. И още едно име на съдията, Андон Миталов. Санкциониран по Магнитски. Андон Миталов. Тя казва, ето тези три имена, понеже депутатите искат, дайте имена. Ето тези три имена, ни гледаха мерките, те си даже не четяха делата. На нас ни беше казано, че до изборите ти ще стоиш и ще гниеш в ареста. Това е истински страшното според мене. Защото аз поне не намирам нито едно доказателство, че със смъртта на някой човек или с, ако щете, с тази парламентарна комисия, някой е измислил реално противодействие, за да няма следващи такива пъти. Добре, наистина не е ли това страшното, и за което и Кирил говореше, че всички са знаели за дейността на нотариуса, дори ако предположим, че е просто изпълнител, всички са знаели, особено след филмите на АКФ, всички знаехме за дейността на Пепи Еврото. До смъртта на нотариуса нищо не се е случвало. Това е малко като, нали, вече не е опасност, може да го разследваме всички, че даже ще направим и комисия в Народното събрание. Аз до момента от работата ми като журналист съм разбрал, ако не искаш нещо да свърши, трябва комисия да направиш. Интересна истината. Нека да видим, да ми кажете, кой е трябвало да започне разследването на нотариус. Първо през прокуратура, първо през ГДБОП, откъде е трябвало да тръгне инициативата за такова нещо? Първо за комисията в парламента. Аз съм бил на всички три комисии, три заседания на тази комисия, и ми направи впечатление, че депутатите наистина искат да получат информацията в максимален обем. С изключение на една парламентарна група, няма значение. Те наистина търсят истината, защото тази комисия може да поддържа темата жива, може да напише доклад, може да предложи промени в законите и да сигнализира институциите, ако установи престъпление. А с кое трябва да се занимава с нотариуса? Е ясно, това са МВР, ДАНС, прокуратурата, КПКОМПИ, и е трябвало да вземат мерки в последните 20 години, както е известно, че той извършва някаква престъпна дейност, за което няма обвинителни актове, няма присъди. В изслушването във Висшия съдебен съвет апелативният прокурор на София Радослав Димов каза, че не го познава, не е ходил в клуба и така нататък, но в тяхното общност се говорило за него, че е бил имотен измамник. Като имотен измамник, къде са обвинителните акта? Къде са делата срещу него? Да, замесен е в някакви имотни сделки, защото те са сделки, има сигнали срещу него, но аз мога да седна да пиша сигнали срещу хора в цялото студио тук. Това нищо не означава. Просто този човек е бил отглеждан от системата, защото е служил и някой има изгода от него. Ето сега, с казуса дали е бил секретен сътрудник на Министерството на вътрешните работи, министъра, логично, каза, че няма да отговори. Ако не беше, много е лесно да кажеш да, не е бил. Сега той казва, че няма да отговори. Това не е ли отговор? Не мога да ви отговоря, си отговор. С половиността е отговор, но това е по принцип секретна информация. Възможно е Мартин Божанов да е бил секретен сътрудник и да е бил много полезен. С неговата информация, която той е имал, да бъде разкрит. Секретни сътрудници нямат право да извършат престъпление. Да, това не ги пази, че са секретни сътрудници, не ги пази от закона. Но той пък може би, което се съмнявам, като секретен сътрудник да е помогнал за разкриването на много престъпления и по тази причина да имал някакъв такъв статут. И ще бъде интересно да видим с кои казуси е бил замесен той, в които е помогнал на полицията, на прокуратурата да предотвратят престъпления, да го разкрият. Но това едва ли някакво ще го научи. Стефан, има ли свързваща нишка между тия всичките случаи на Пепи Еврото, на нотариуса, на този червен пират, въобще на цялото усещане, то не е усещане на завладяна такава система, защото чуваме постоянно едни и същи имена. Цацаров, Гешев, Сарафов, Кокинов. Но последък и Невена Зартова, нали? Да, от толкова време. В същото време имаме едни хора, които са вътре в системата, като например съдия Цариградска, които излизат, казват,
за какво става въпрос. Имало е през годините назад много такива хора, никой не им обръща внимание. Единствено, вие съдебните репортери се опитвате да разказвате някакви истории. И не само съдия Цариградска, ще цитирам по памет едно друго дело, което гледа съдия в Софийския апелативен съд. Там се явява нотариуса, който е недоволен от резултата и му показва запис на заповед от името на майка му, че тя дължи пари на тази група. На групата около нотариус. Нали разбира за каква архинаглост става въпрос и за какво чувство за безнаказаност, като за човек, който вече от един месец окаче, никой не го е познавал този човек. Изобщо не е само Радослав Димов. Ходиха пред Висшия съдебен съвет, се явяват едни хора, които декларират отрицателни факти. Казват, ние не познаваме този и този, не сме се срещали. Даже един я каза, че е търсил с BG Maps на картата на София, къде е тази улица с СС клуба. До толкова човека е несведощ и няма никаква представа, че му се наложил да търси по карта, къде е този клуб. Това, което искам да кажа извън шегите и закачките, е, че въобще не ми звучи, няма нито една гаранция. Ти си икономически субект. Има една система, при която е възможно нотариуса, неговия приятел адвоката, техния трети приятел с звучия прякор прасето, да отидат в прокуратурата, да напишат някаква измислена жалба срещу тебе и тогава прокуратурата се задейства с 200. Вчера писах едно нещо, как в рамките на 2-3 дни са предприяти по повод подаване на сигнал от Любена, съпругата на Еврото. Прокуратурата е направила толкова процесуално-следствени действия в понеделник и вторник, каквито за другите хора не се правят с години. Включително европейски заповеди за разследване в Гърция. И това, което мене дълбоко ме притеснява, е, че към днешна дата ние не сме получили нито една гаранция, че следващия път тази система няма да сработи. Пак казвам, ти си някакъв икономически субект, в който те се оглеждат в твоите, да кажем, пари, активи, имоти. Е, случил съм те джуджета. Или пък ти създават проблем, или за да могат после да ти го решат те същите хора след съответната оферта, като ти отправят. И се оказва, че на тези хора гласа им се слуша, като подадат жалба, изведнъж цялата държава тръгва срещу тебе с всичката си мощност. Срещу това до момента аз не чух за този един месец никой да предлага нищо, как следващия път ние можем да парираме тези опити. Тъй като тези опити, те не са шега. Ако се върнем още там на случая с Белведере, ако се върнем на този с слънчевите паркове, на който директно се явяват една охранителна фирма, они му викат, искаш ли сблъсък челен с главния прокурор, на който му се открадва бизнес. На други хора им се открадва бизнес. Това гони нормалните хора от тази държава. Поради тази причина няма нормални работодатели, няма високи заплати и така нататък. Или пък тези, които дават заплатите, трябва да си плащат такса спокойствие някъде нагоре и затова те не са в добро икономическо състояние. Ние не знаем този човек е убит, ние не знаем следващия път, следващия нотариус, който вече даже се чуват слухове, че има имена, които вършат тази дейност, тази червена нишка, която ти каза, просто системата, която при тях работи, когато е да ти откраднат бизнеса, да рейдърстват по някакъв начин, или да те натискат, или да си оттеглиш показанията, или в случая с магистрациите да подадат отвод. Обърнете ви, знаете какво искат. Те не искат неудобния съдия да реши делото в техна полза. Те натискат само да си дадеш отвод, което в крайна сметка всеки съдия може да измисли хиляди причини, поради които да го направи. Значи явно някъде друга да си и удобен съдия, който след това ще дойде. Господин Борисов, имаме две минутки до края. Дайте, моля ви се, тая история, не искам много да говоря с нея, за така наречения червен пират, той е нов свръхиновативен прякор в тия мистични среди. Обаче вчера бил арестуван на Боянските гробища, днеска дори всичко си признал. Вярвате ли наистина в съществуването на такъв образ с такива скитнически навици, в същото време с такива познания за политическите и съдебните процеси в страната? А знаете защо ви питам? Хората в социалните мрежи, въобще полиците, казват, те за пореден път ни хвърлят прах в очите. Аз съм сигурен, че този човек е пращал заплахи срещу хората по върховете на държавата. Но тук, според мен, има някакъв опит да се неглижират реалните заплахи срещу съдията Цариградска, която ги получава от както е имал сблъсък с Мартин Нотариус. И не можем да знаем дали всичките тези заплахи са пратени от въпросния червен пират. Той има профил около Централна гара и Лъв мост, е пълно с такива червени пирати, както каза колегата Миланов. Със сигурност, щом го задържат, той е пращал имейли с заплахи. Друг е въпроса колко сериозни са били те. Повечето хора не са им обръщали внимание и със сигурност има много други
психически неуравновесени хора, които заплашват върховете в държавата. Но тук като че ли много нашумя този случай с този атрактивен прякор Червения пират. И опасенията ми са да не се неглижират реалните заплахи срещу хората, които правят разкритие за съдебната система. Стефани, от тебе финални думи. Дали Червения пират всъщност не е бял шум, в който по един много елегантен начин да се удави всеки един сериозен проблем и всеки един сериозен сигнал. Показваме снимка на Червеният пират в момента. От днеска вече имаме как изглежда този човек. Били сме свидетели, когато сериозните теми се удавят в един бял шум, до степен докато публиката съвсем се обърка и всичко отиде в небитието. Добре, много ви благодаря. Говорихме си за проблемите на съдебната система. Реклама продължава натам.